направил нещо и съм накакал в стаята. И сега си играме на една футболна игра. Опа, не бе, не блоктаж. Не бе, не искам блоктаж. Не бе! Много бъгва, бе! Най-пуси влезе. Аз и преди съм я играл. За жалост не е FIFA. Нищо не... Еврика! Да, не ме интересува. Да, не ме интересува. Знам всички копчета, бе. Той ми го казва, все едно никога не съм я играл. Брат, си игра хубаво, ако не ми бъгва всеки 2 секунди, бе! Аз съм много добър, ама той ми бъгва всеки 3 секунди, бе! Браво, много съм умни. Иска трябва да имам ято. То не е ли една малко грешно? Шоу пас! Това го забравих. Удри! Да, не ме интересува какво съм правил. Вижте, Николас Джаксън! Той е пак. Удри! Аз само като там я изстрелвам, бе. Хилим, че изкараме поне. О, не. Верно, че беше опит за вкарване. Прави той, бе. Няма фаул, бе, човек. Каква го гони той? Не го спънах дори, бе. Бах ти бъгава теге. Той е тъп. Дори не изкарах аз. Пак нямаше фаул. Отказвам се от живота ми. Нямаше фаул. Дори... Какво да правя, че героя ми, когато тичаш, то прави дрифтове и спъва. Това вече нарочно го направих. Вратаря изкара много супер яко. Не, изкарах аз. Да. Не. Гледате ли какво правя? Удри! Шут! Моля, как го хепшотнах това нещо. Сега това е накъде. Ето ти пас. Не е толкова точен. Не знам дали се вкарам скоро време. Просто се пром да я бия и я вкарам отдалече. Иначе това мога да го изкърта. Който иска да ми каже какво иска да правя. Да го кърта или просто така да се бия. Видяхте ли как забих? Искам да го видя как стана, че не гледах. Да, това искам малко да го си гледам. Да. Удри! Вратаря се чуваше и го! Какво правя? Гуфа! Добре, я да видя. Нямаше фол, аз ударих топката.
пред краката му, не в краката му. Значи не се брои, ама се тая. Играта е виновна. Стига си паските, моля ви, малко положете. Лъжете, че ми мръзна от този шоу пас. Пас. Пасния, бе. Паска. И аз трябва да си паскам малко смисъл. Плотуизъм. Добре. По лявото крило или дясното, не видях добре. Той е номер 7 като Кристиано Роналдо. О, ес. Удри! Да. Просто ми кефи да правя цак и цак! Не толкова слабо, ако може. О, не. О, не. Добре, свърши времето. По времето. Да продължаваме. Това да го изкъртим като малка жабка. Ей. Така е по-готи. Стана, бе. Как ми боли корема? Фла, не мога ли да се облегна в тази стая, бе? Николас Джаксън. Удри! Не ми се получи. Няма ли да доближа то? Не! Ботуизъм! То, що не бие така? Като мен. Абе, гледай как се прави. Спокойно, няма да ме вкарат. Вратаря ми е супер готин. Мразов.